Според Центъра за контрол на заболяванията, мъжете живеят средно 5 години по-малко от жените. Жените живеят средно 81 години, а мъжете 76. При различните раси и националности цифрите леко варират. Това е факт. Но има надежда. Един от факторите, скъсяващи живота на мъжете, е по-високият процент пушачи сред тях в сравнение с жените. Като откажат цигарите, мъжете снижават риска от преждевременна смърт и увеличават шанса си да живеят дълго и щастливо. Не отлагайте! Откажете цигарите още днес!